Сандра, здравейте, днес ще ви покажа малко маневриране на Малард. На Малард? Да, Малард. Вече на кого? Ще се опитам. Опа, забрах да освободя спирачката. Добре, сега да се освободи. Оттегли. Извините, ако ви надувам главата с този звънец. Извинете, просто бях леко незахватен като стрелочник сега. Доколкото го усещам на Ларде. Много ме кефи как върви по инерция. Ето вагоните, които още закачвам. И доколкото планирам маневрата, ще ги тегля назад. След като ги закача, ще ги тегна на заден ход. След като ги закача, ще ги купирам. Ето си му купирам и сега се гледам как се пригласа като глава. Ето, виждай речи, ще извърша купирам. Този формат не ми трябва. Да, не трябва. Принято ще го сега да стигна всички случаи.
Трой, понеже малко празухата за копиране. Ще намаля, но не. Ето. Така вече ми се струва добре за копиране, тази скорост. Тази камера вече не ми трябва, така тук спирам. Пътници ще се качвате ли? Добре, ма и ние ще се качва. Този фарнич ще не ми трябва, ще напълни. И след като се качва. Още са напредна, така неутрална, така задна. Най-после. Пази се, затварям вратите. Предупреждавам, потеглям. Това беше за сега. Чао!